Американският президент Доналд Тръмп предупреди, че може да се стигне до голям конфликт с Северна Корея. В интервю за Reuters той заяви, че би искал, цитирам, да се разреши въпроса дипломатически, но това е много трудно. Между времено Северна Корея предприе поредна провокация към Съединените американски щати. Публикувано беше видео, което показва атака срещу Белия дом. Текстът на английски гласи, когато врагът направи първата крачка към провокация и инвазия. Вчера стана ясно, че администрацията на Доналд Тръмп е подготвила нова стратегия за Северна Корея. Тя предвижда да се въведат по-строги санкции и да се предприемат дипломатически стъпки за спирането на ядрената програма на Кинян. Новата стратегия на Тръмп беше обявена след негова среща с сенатори в Белия дом.